Какви са мотивите, поради които се предлага включването на Български ВиК Холдинг ЕАД като съдружник в ВиК ООД Русе? Единствено ВиК ООД град Русе и ВиК Йовковци ООД Велико Търново. Държавното участие все още не е прехвърлено към Български ВиК Холдинг, въпреки проведените от 20-та година до момента редица общо събрания на съдружниците на дружества за вземане на решения по този въпрос, поради липса на кворум или изразено несъгласие на част от общинските съдружници. Позицията на МРБ че интерес от вземането на решенията за прехвърляне на държавно участие в капитала на ВиК ООД Русе на Български ВиК Холдинг ЕАД имат преди всичко общинните съдружниците, като членството на дружеството в холдинга би представило възможност на ВиК операторът да се възползва от различни финансови инструменти, предоставени от холдинга, като реализира допълнителни инвестиции на обособената територия на действие с приоритет малките общини. Благодаря. Като е известно, дружеството в Русе отчита добри финансови резултати, като през последните години за 2025 година печалбата възлиза на 1,2 милиона лева, загубите на вода са под планираните. ВиК Русе заема водещо място в страната по всички основни показатели. Тези резултати показват стабилност и ефективност в управлението на дружеството. Подобни становища са давани и от МОСВ,